Ого, отивам да ти покажа зенторното. Мале, полицейски хит. Нали гледаш? Гледай какво има пред мен. Падам! Малко паднах. Къде е то смотан? Чекпоинт. Той е на върха на това, бе. Аз как да го мина той, бе? Тото е невъзможно, гледай. Кой ноубар го е създал това? Не! Защо? Респаун.